Ти тренираш усилено, но глутеусът ти не расте. Виж кои са основните грешки и как да ги избегнеш. Грешка номер 1 е липса на прогресивно натоварване. Ако правиш упражненията си с една и съща тежест и брой повторения месеци наред, резултат няма и да видиш. Първата голяма грешка, която ми се иска да засегна, е именно когато липсва прогресивно натоварване, когато с една и съща тежест, при едни и същи условия работим, правим едни и същи повторения. Това със сигурност не работи, тъй като в дългосрочен план нашето тяло, нашите мускули те привикват към даденото натоварване и в един момент то вече не е предизвикателно за нас. Съответно идва момента, в който трябва да надградим или да покачим килограмите, с които работим. Съответно или килограмите, или повторенията, най-добре и двете, ако е възможно, разбира се. Така че моят съвет е в случая да при възможност да се добавят тежести, съответно плавно. Никой не е казал от един път да слагаме 5-10 кг отгоре. Един-два е напълно достатъчно. Въпросът е да се стремим да работим чрез прогресивно натоварване. Втората грешка би била липса на базови упражнения, тъй като само с редничета и абдуктор машини със сигурност няма да ти порасне дупето така както искаш. Втората грешка, която ми се ще да засегна, нещо, което сравнително често виждам в всекидневната ми практика като треньор, това е, че много хора избягват да правят базови упражнения. Да, те са една идея по-трудни, по-предизвикателни са от гледна точка и на техника, но това не трябва да ни плаши. За да реално да видим прогреса в глутеуса, задължително трябва да включим многоставни упражнения, като клек, видове тяга, вид хип тръст задължително, тъй като масово това, което виждаме, е да се правят ритници, глутеус ритници или упражнения с ластици за много повторения, абдуктор и всякакви такива реално чудесни упражнения, които обаче няма да доведат до кой знае какъв мускулен растеж в областта на глутеуса, тъй като трябва да ни е една идея по-тежичко, за да станат нещата. Затова моят съвет е, ако можем, най-добрият вариант е да заложим и на базови упражнения, да ги включим в програмата си. А изолираните така или иначе могат да останат. Идеята е, че просто програмата ни не трябва да съдържа само изолирани упражнения, да има и базови. Какво визирам тук? Уважавам, нали, труда на всички колеги, подходите и така нататък, но науката се е изказала по въпроса кое работи и кое не. Със сигурност, ако правите по 100 повторения или по 50 повторения с ластичета за глутеус, до един момент, да, когато сте начинаещи, ще има някакъв резултат, ще има някакво стягане, но със сигурност това оформено седалище, което целите да постигнете, няма как да стане по този начин. И съвета ми е по-скоро пак ориентирайте се към базови упражнения. Позволете си да ви бъде тежко. Това, което съветвам е това, което реално преподавам на моите клиенти. Не се страхувайте от тежестите. С добра техника, с контролирано изпълнение, с добра загрявка нещата се случват. Съответно, трябва да свикнем да е предизвикателно, защото, нали, за който да е мускул, да е, дори да не е за седалището, в дългосрочен план няма да видите прогрес, ако просто тренирате и няма никакво предизвикателство, ако ви е леко, просто няма как да стане. Грешка номер 3, според мен, но не и по важност, е недостатъчно тренировки
ако тренираш глутеуса само един път седмично, то това би било твърде малко и няма как да очакваш бързи резултати. Сега следващото нещо, върху което също ми се ще да обърна внимание, това е недостатъчно тренировки, които правим на седмична база. Тоест, ако правим упражнения за глутеус само веднъж седмично, то това не би било достатъчно като обем. Съвета ми по-скоро би бил, ако обема ви е достатъчно, разделите го на 2. Не го правете в един ден, правете примерно понеделник, починете си вторник, сряда, четвъртък пак, да има добро възстановяване, възможност за прогрес и да го таргетираме 2 пъти седмично поне. Следва да говоря за грешка номер 4. Тя се свързва с кардиото. Това е грешка, която и аз доста време правих, когато започнах да тренирам, тъй като ме беше страх да не кача килограми, бях доста слаба. Тук някъде долу ще оставя дори снимки за да дам пример как е било преди, така че вие да видите по-добре, да визуализирате какво имам предвид. Съответно отивам на фитнес, просто нещо, което правя да се кача на пътеката, да изкарам там 1 час или половин час, да се изморя качествено и айде след това на машините и на уредите. Но нещата по този начин не стават. И не стават именно защото след такова кардио ние вече сме изморени. И когато дойде време за съществената, същинската част от тренировката, когато трябва да вложим максимално силов потенциал, няма как да стане, тъй като ние вече сме се изтощили. Потенциала, който имаме като сила, няма как да го приложим адекватно. В допълнение, ако сме в постоянен калориен дефицит, това дългосрочен план също няма как да се възстановяваме, няма как да прогресираме силово и съответно мускула няма как да се развива. Добре, следващата точка, върху която исках да се фокусираме, е относно храната. Истината е, че можем да тренираме по цял ден, но ако не ядем достатъчно, няма да се възстановяваме, съответно мускулите няма да растат. На мен лично, като човек с хранително разстройство, когато започвах да тренирам, доста време ми отне действително да си позволя да хапвам повечко, защото притеснявах се от качването на килограми, исках да остана по-чиста, но в същото време това, което се касае относно дупето, няма как да порасне при едни такива условия. Мускулите се изграждат действително от протеини. Без прием на достатъчно количество белтъчини няма как да се възстановим, съответно мускула няма как да порасне. Така че съветът ми е, давайте си възможност, хапвайте достатъчно, така че да можете да се възстановявате, за да може да дадете на тялото достатъчно хранителни вещества, за да може да изгради тази нова мускулна тъкан. Сега никой не говори да се тъпчем или нещо такова. Просто най-добрият вариант в лек излишък, тъй като ако сме в постоянно недохранване или постоянен дефицит, то мускулите трудно биха пораснали, трудно бихме придобили някаква форма. Сега, в случая при трениращи хора нуждите от протеин до голяма степен нарастват. Съответно, моят съвет е минимум 1,8-2 грама протеин на телесно тегло да се хапва. И тук не говорим задължително да пиете протеинна прах в никакъв случай. Най-добрият вариант е да си набавим протеина от чиста храна. Така че съвета ми е включвай богати на протеини храни, като всякакво месо, пилешко, риба, яйца, изваран, по-нискомаслена,
Протеиновите шейкове също са опционални, както казах. Лично аз ги харесвам и ги приемам всеки ден. Като заключение бих казала и, че добре да си дадем време. Тези резултати не идват бързо. Искат си работата, искат си времето. Но в крайна сметка нищо хубаво не идва лесно и бързо. Така че това беше от мен за днес. Надявам се първото ми видео да ви е харесало. Бих се радвала, ако се абонирате за канала ми. В случай, че искате да поговоря за конкретна тема, може да ми пишете в коментарите. Ще гледам всяка седмица, по възможност да пускам по едно видео в канала. И тук долу ще оставя също така другите ми социални мрежи. Може да харесате видеото. Благодаря ви. Така ми помагате да се развивам. Чао и до скоро!